Здравей! Здравей! Как започна проектът за конкурс Царица Роза тази година? От тази година първа стъпка към конкурс Царица Роза е мотивиращи срещи и разговори с абитуриентките от град Казанлък, като идеята ни е да проведем ни разговори, на които момичетата могат да зададат своите въпроси, ако имат някаква неяснота, някой въпрос, по нещо свързано с целия конкурс Царица Роза, и до сега имахме голям успех. Разбирам, че сте започнали. Кои училища посетихте? Не само започнахме, ние даже вече приключихме. Посетихме гимназия Академик Петко Стайнов, посетихме хуманитарна гимназия Свети Кирил Методий, посетихме възпитаниците на професионална гимназия по транспорт и транспортен мениджмънт. Бяхме в Солек Зарханчин първи, проведохме също така и среща с момичетата от природно-математическа гимназия. А как беше посещаемостта? Имаше ли интерес от страна на момичетата? Имаше страшно много момичета, които се явиха на срещите. Също така, по това, че те се опитваха да разговарят с нас, да задават въпроси, те бяха заинтересувани и предполагам, че едва ли всички момичета, които са явили на тези срещи, ще кандидатстват за самия конкурс, но мисля, че ще имаме огромен успех тази година с подбора на момичетата. А ще има ли вътрешни конкурси в самите училища? По принцип, от общината сме помолили всички училища да организират свои вътрешни кръгове. Те ще решат дали това ще бъде вътрешен конкурс за избиране на момиче, дали момичетата ще бъдат предложени от педагогическия съвет. При нас само трябва да пристигнат протоколите с желаящите момичета, а как ще бъдат избирани, това е работа на училището. А какъв ще бъде първоначалният критерий за подбор? Първоначално училищата трябва да изберат своята най-достойна представителка, за да може да представи на конкурса и тяхното училище с добър имидж. Търсим не само визията тук, търсим поведение в обществото, търсим интелект, търсим характер, търсим просто едно отборно момиче, което е достойно за корона. Добре, благодаря много за това интервю. Пожелавам успех на конкурса, да намерите най-добрата кандидатка. Благодаря.